Лошо ви е. Не се чувствате добре? Депресирани сте? Имайте слаба оценка? Гледай моите клипове и се забавлявай. И не забравяйте харесваш. Елате пред мен. Аз съм Slow Rich. Елате пред мен. Елате пред мен. И ме гледайте. Аз съм Петър Генчев. Slow Rich. И аз ще ви забавлявам. Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев, Slow Rage. И днес ще ви направя едно клипче, едно видео, в което ще ви говоря за себе си. Ще ви кажа какво ще правя в моя канал и какво вече го правя, защото аз съм ютубър. Да, точно така, аз съм ютубър, влогър, правя влогове, правя клипчета на игри, правя стримове, защото вече имам нов компютър. И аз съм мале питбул и много се цепи. Сега, често да ви кажа, аз съм много артистичен, защото мога да пея. Ставих песен, това ми стига, за нищо не изпитвам жал. А много обичам, не запомня, ще се ти отида непобеден. Оставиш песен, това ми стига. Мога и да танцувам. Мога да играя игри. Добро начало, добро начало. Бе, майка му започна един клип, не мога да направя, майката му. Също така, съм любител и на мотори. Цел е този канал да правя хората щастливи. За мен щастието е на първо място. И винаги трябва хората да бъдат щастливи и винаги успихнати. Точно за това, чрез моя канал, аз ще опитам да ме накарам да бъдете щастливи. Чрез моите видеа, ви трябва да бъдете щастливи. Много почна се да повтаря. И аз ви забавлявам чрез мен. Сесто, нали? Също така, правя гилове. Аз раздавам мишки. И тук ми имаме нова, има една новина, ще направим един гивой, някъде тук ще видите, не знам къде, ще видите мишката, то ще нищо такова ми мишка на гивалей, някъде на гивалея, да. Значи... Не само мишка, нали, раздавах една подложка, една мишка, и ще продължавам да раздавам различни такива неща, може някой айфон, че? Не. Айфони няма да раздавам, защото са прекалено много пари и аз, въпреки че работя, но аз работя за компютър си, не за айфони и просто не мога да се позволя айфони. Така се получават при мен нещата. Трябва всичко е пари, деца вика. Значи, майната му е любовта. Любовта пасти да иде. Парите са истината. Ей, това е. Мани, животът е пари. Мани. Какво искам да направя за напред? Значи, за начало, нали, аз трябва да стане известен. След като стане известен, ще направя нещо подобно като хищницава. Нали, но моето няма да го издавам.